Два нови медикамента дават надежда за справяне с пандемията от COVID-19. Кои са те, как действат и имаме ли доставки от тях у нас? Питаме сега академик Ваньо Митев от катедра Медицина, химия и биохимия към Медицинския университет. Добро утро! Кои са тези две лекарства, които ни дават надежда, че действат и са ефективни срещу COVID-19? Първото лекарство, което взриви мрежата и паднаха акциите на Модерна, някъде около 10%, това е молнопинавира на Мерк. Това е едно пренасочено лекарство, което се е използвало преди с лечение на грип. Те правят експерименти и доказват, че има 50% намаляне на притока към болници. А освен това, от тези, които са отишли в болници, нито един не е починал, което е по-важното в случая. Твърда, че това лекарство е безобидно, че така няма странични ефекти. Сега, какво представлява този молнопинавир? Той, като влезе в човешкия организъм, се превръща в цитидин. Цитидин, това е една от четирите тухли, които изгражда нашото ДНК и РНК на вирус. Само, че този цитидин, той е псевдоцитидин и като се инкорпорира в генома на вируса и вируса дава мутации, загива. Обаче се поставя въпроса, може ли да проникне в генома на човека, на гостоприемника? Да, може ли да се седне ДНК-то на човека? Експертите от МЕРК твърдат, че са правили експерименти върху животни и това нещо не се получава. Но същото време, месец август, излиза една статия в реномирано списание, която казва, че при плахове се получават мутации. ДНК-мутации. ДНК-мутации, да. В плъха става дума вече, в гостоприемника и с пълна сила възниква въпроса, а какво ще стане при човек? Има ли абсолютна сигурност, че това лекарство ще е безвредно? Аз такова нещо не бих взел. Поръчали ли сме от това лекарство? Чух, че имаме заявка някъде за около 20 000 таблетки. Не таблетки, не знам. Може би курса за лечение продължава 5 дни и струва $700. Същевременно, като паднаха акциите 10% на Модерна, на Pfizer паднаха само с 1%. И аз си го обяснявам това, че Pfizer бяха анонсирали преди това, че те също правят... Подготвят и те лекарства, да. Сега те ускориха нещата и твърда, че това нещо до края на годината вече ще излезе. Става дума вече за нещо, което по механизъм на действие е коренно различно от това, което е лекарството на Мерк. Става дума за инхибиране на един ензим, една протеаза, която е вирусна, която липсва в човека и която е отговорна за репликацията на вируса. Това е много по-безопасно. Освен това, тя съобщава, че 89% се намалява от притока към болници, което е повече от 50%. Нали? А освен това, също нямат смъртни случаи на тези, които са попаднали в болници. Така че, на мен лекарството на Pfizer е доста по-обосновано, теоретично. И както се вижда, и резултатите, които тя анонсират предварително, са по-добри. Сега става дума за цената, която реших да проверя каква е цената. Прочетох едно единствено съобщение, че нашата цена ще бъде подобна на тази на Мерк, на хапчето на Мерк. Значи пак около $700. Става дума за един курс на лечение от 5 дена. Тоест прилага се 5 дни. 5 дена и се прилага с още едно друго хапче, ритонавир се нарича, за да може да се удължи ефекта на действие на въпросното на лекарство на Pfizer. Аз мога да ви кажа обаче, че този прост метод, за който отдавна говорим, който го прилагат лекарите от Александровска болница, да се лекува с инхалаторен бронхексин и с по-високи дози колхицин, дава и по-добри резултати. В проценти какъв ефект дава? Аз не си спомням за случай, когато е третиран амбулаторно пациент и той е достигнал до болница. Въпросът е, че тези резултати в момента ги обобщаваме. Някои неща сме ги пратили за публикуване, други са в процес на обработка, така че ние не можем да излезем с официално становище, но работим много усилено по този въпрос. Но тези неща са изключително евтини. Значи един бронхексин, примерно в вид на таблетки, струва 3,50, докато колхицина също е левове в символични цени. Символични цени, сравнение с това, което се прилага. Същевременно искам да ви кажа, че сега, когато е разгарана пандемията, аз горещо препоръчвам да се вземе бронхексин профилактично, три пъти по веднъж или три пъти по две, както е описано в инструкциите, или амброксол. Амброксол, това е дериват на бронхексина
има амброксол сироп, може да го вземат и деца. От колеги, които препоръчват и изписват тези неща на пациенти, знам, че ефектът е много добър. Лично аз също знам доста десетки хора, които са вземали профилактично бромхексин и то продължителен период имат антитела срещу вируса, не са се разболявали, а тези, които са се разболявали, са го изкарали много леко. Гостувахте ни тук юни месец, точната дата е 22, защото проверих. Тогава отново говорихме и за бромхексина, и за амбросол, и за колхексина. Тогава обаче говорихме и за нещо друго. Протокол за лечение. Имаме ли все още? Все още нямаме такъв, доколкото съм запознат. Има препоръки, които излязоха следствие на действието на една комисия, която новия министър назначи от 32 души. Но според мене трябва да има един орган, който непрекъснато да се занимава, да чете литературата и да апгрейдва нещата, които излизат. Защото непрекъснато излизат нови и нови неща, които се предлагат. И ще ви дам един пример. Аз бях юли месец, края на юли месец в Узбекистан. В Узбекистан има две комисии, които се борят с ковида. Едната комисия се занимава с санитарния аспект на проблема, а другата комисия с лечебният ефект. Аз говорих с този, който оглавява комисията, която се занимава с лечението. Те ми дадоха осма книжка. Имат книжка с препоръки как да се действа, нали, в най-различни ситуации, включително и за възрастни, и за деца, и за бременни. Осмо издание. Осмо издание. Осмо издание. Това е юли месец. Може би вече имат и други издания. Попитах как се я направили. Те са канали експерти и от Съединените щати, и от Израел, от Германия. И въобще тази книжка непрекъснато се работи по нея. Сега, ако се вярва на статистиката, която се дава официалната, там смъртността е 0,72%. Тук при нас защо не се работи по нещо подобно? Мислите, че незнанието, объркването, липсата на подобни процедури? Мисля, че е много важно, много е важно да има единен протокол, който да се спазва от всички лекари в България. Който да се надгражда в своите версии. Който да се надгражда непрекъснато. И всичките тези неща, които са... Ето сега, например, въпросът с бромхексина. Ние смятаме, че инхалаторно приложен, той върши чудесна работа. Бромхексина е целево лекарство. Значи то се дава за кашлица. Болните от COVID кашлят ли? Кашлят. Какъв е проблема да се препоръча да се вземе бромхексин, примерно за кашлица? Не може ли дългото му използване да бъде опасно, да кажем? А той лекува. Бромхексина лекува, тъй като той пречи на това вируса да влезе... Там предозиране може ли да има? Не. Предозиране с бромхексин до сега не е... Това е едно лекарство, което е известно от 63-та година. Значи това са 58 години. Няма описан някой, който да е починал от бромхексин, нали, от предозиране или да е имал някакви тежки странични ефекти. Няма такова нещо. Така че това е безобидно, ефтино лекарство и аз го препоръчвам за профилактика категорично. Ако някой заболее, ако има ампули, инхалациите вършат чудесна работа. Просто чудесна работа. Това го гарантирам. Миналата година, преди една година изказах така предположение, че бромхексин би свършил добра работа. Сега съм убеден. Въз основа на стотици и на хиляди хора, които вече са лекувани. Вече сте го видяли приложено, и ефекта от него сте видяли. Видяли сме го. Много лекари лекуват по този начин и мога да ви кажа, че наистина ефектът е много добър. Говорите ли с Министерство на здравеопазването? Имате ли конкретни предложения, описания, как да функционално да се пристъпи към прилагането на подобни... Сега основната теза е, че нали, няма излезли така, официални публикации или клинични изследвания, които да доказват този ефект. Но този ефект, те ще излезат тези неща. Аз ви казах, че ние работим, вече имаме две публикации, които сме ги пратили за публикуване, но пикът на пандемията се в момента. И не можем да изчакаме публикациите. Да, и същевременно хората умират. Искам да кажа още нещо друго за едно друго лекарство, което е също много ефтино. То се нарича химекромон. Химекромона е лекарство, което блокира синтезата на хиалуронова киселина. На аутопсия се оказва, че болните умират от това, че техните бели дробове се пълнят с една жлезиста материя, основната на която е хиалуронова киселина. Хиалуроновата киселина, ако попадне в алвеолите, тя абсорбира една молекула, абсорбира 1000 молекули вода. И черният дроб, и белият дроб става като черен. Става като удавен, три пъти по-тежък.
Когато се съдаре химикромон, се блокира синтезата на хиалуронова киселина и имаме един такъв случай, много добре описан, който е пратен за публикуване, който показва, че ефектът е просто чудесен. От какво умират болните от COVID? Това е един въпрос, който съм се ровил в литературата и мога да ви кажа, че има съвсем така различни данни, но факт е, че на аутопсия е доказано, че има болни, и то не са малко болни, които умират именно от това. Техният бял дроб се пълни с въпросната жилиста течност и те умират като удавени. Тогава и да интубираш един такъв болен, какво ще му помогнеш? Това ли е лекарство помага всъщност? Химекромонът помага. Той е много ефтино. Той е също пренасочено лекарство, тъй като то се дава примерно, то е жлъчегонно. Той е ефтин и то върши чудесна работа. Според мен абсолютно задължително трябва да се дава в болниците на тежките случаи. Какво може да се окаже, че имаме лекарствата, те са на символични цени в България. Вие знаете, имате изследвания, че те работят. Това... Какво остава като крайна стъпка да направи Министерство на здравеопазването? Значи трябва просто в момента ще започнем наистина едно клинично проучване в реални условия за ефекта на колхицина, но ефекта на колхицина приложен при амбулаторно лечение. При амбулаторно лечение води до това, че нито един от тези, които са го вземали, не развива хиалуронова буря или цитокинова буря и не стига до болница. Така че това ще се опитаме да го публикуваме, възможно най-скоро време. Но пак ви казах, въпросът е, че сега в момента хората загиват. 200-300 души на ден, това е кошмарно. Вие видяхте тая катастрофа, какъв ефект имаше за 45 човека. Но всеки ден умират по 200-300 души, умират от COVID. И тези дребни неща биха могли да изиграят положителна роля. Ако ние чакаме да излезе, нали, американците да ни кажат, ето тук, примерно, с тези ефтини неща има същия ефект, както с скъпите, които се прилагат, това едва ли ще стане. Така, ако има възможност да бъдат препоръчени и да могат да се прилагат на повече хора и да достигнат до болниците, наистина би било най-добрият вариант. Много благодарим за това гостуване. Академик Ванил Митев, относно COVID решенията, дали ще имаме времето да направим такъв протокол, дали няма да закъснем твърде много, зависи наистина от Министерството на здравеопазването.